Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. С силно начало, белязано от два бронзови медала на държавни лични шампионати по борба, започва състезателната 2021 година спортният клуб по борба Беласица Петрич. Президентът Иван Сотиров уточни, че отборът е участвал на последно проведеният шампионат в Сливен с трима състезатели. Изявата на четвъртият е възпрепятствана заради контузия. 2 пети места за близнаците Апостол и Стоян Денишеви и 1 трето място за Антон Паралов в категория 86 кг. Тази е равносметката след схват. Китът натъпиха в Сливен за Петричкия Беласица. Старт е отличен за клуба. Предвид обстановката и слабата подготовка, момчетата показаха, че са много добри. Очаквахте ли и на предишното участие през януари и сега да има медали, които да са защитени? Очаквах, да. Да, защото момчета, въпреки всичко, момчетата се старят много. Господин Кандиларов, към Сливен отиваме директно. Господин Стиров каза, че е очаквал едно хубаво представене, въпреки по-малкото тренировки за клуба заради пандемията. А през вашия поглед как протече там състезателния момент? Нормално не очаква президента, защото къде са децата? За нас са децата вече мъже, но те затворени зали, затворени помещения. Те не спреха, те до баба Керимка, до хижата. И той наблюдава президента какво е подготовката на треньора Цветан Христов, нали, как се държи с тях. Имаме, завърнал се наш състезател, който си е рожба на Беласица Петрич, Антон Паралов. За мен е отлично, казвам, силна дума, защото за да е отлично трябва да имаме златен медал, но аз се радвам, че президента каза, че е отлично. Едно много добро представяне, 2 пети места на Апостол Денишев, на Стоян Денишев също много амбицирани, свестни деца, мотивирани в борбата. А пък за Антон, какво да говорим? Ако имаше повече тренировки и такова, вижда го на финал, който отидеше на финал, нямаше кое да го спре. Но доволен съм много и от държане, и от поведение, и от показването на типиха. Се самочувствие ли излизат нашите състезатели? Да. Излизаме със самочувствие. Имаме едно скромно екипче, което е осигурено от Иван Сотиров, президента. И хората си гледат, се чудят какви емблеми, какви и такива са. Ние сега на този етап имаме това, но мисля, че в бъдеще да имаме още по-добре и вече да показваме това, което го правим на тренировки. Господин Стиров, чувствате ли подкрепа за човек, който и се занимавал със спорта, а вече е човек, който издържа един спортен клуб, съмишленици, подкрепа, защото и времената са по-трудни от към финансова гледна точка? Подкрепа, имаме подкрепа, да. И в социалните мрежи хората ни поддържат много. Община Петрич също така ни обръща внимание, за което сме благодарни. Но винаги може да се желаете. Да. Няма да се отказвате? Не, в никакъв случай. Предстои с пълен състав деца, клубът по борба Беласица Петрич да участва в държавният личен шампионат на 11 и 12 февруари. Заявката на петричани отново е за силно представяне и медали. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.